Много ми харесва в Джани Родари, защото има много хубави дейности, много учим и много излизаме и играем заедно. В Джани Родари обичам госпожата и много да си играя. Това училище е прекрасно. Харесвам и часовете и учителките. Те са прекрасни и аз се гордея с това училище, че мога да съм тук в Джани Родари. В Джани Родари ми харесва това, че учителите обръщат много внимание на децата, опитват се урока да го преподават много добре и ако случайно някой не е разбрал урока, може да се консултират в самоподготовките. Също така има много добри съученици, които отново са винаги готови да ти помогнат, когато не разбираш нещо. На мен ми харесват много допълнителните дейности в Джани Родари. Те са много, обаче в момента аз ходя на фехтовка и там имам добри приятели, с които си общуваме и играем на футбол или баскетбол, след като си свършим основната работа. Любимото ми нещо в Джани Родари е, че имаме повече развлекателни предмети, като физкултура, рисуване и компютърно моделиране. Моя любим предмет е английски, защото учим много забавни неща. Аз обичам математиката, защото може да смятам. Любимият ми предмет е английски, защото там е много интересно и учителката ни е много мила и добра. Аз харесвам географията, историята и човек и природа, защото са ми много интересни и защото научавам много за света от тях. На мен ми харесват рисуването и географията също. Рисуването, защото там тренирам рисуване за професията, която искам да стана много, архитект. А географията, защото така опознавам държавите, тяхната култура също така. И това ми е като цяло много интересно и много ми се отдава според мен. На мен любимият предмет е история, защото научавам много за България, за нейното минало. Също така учителката преподава много увлекателно и така след урока мога да си го науча и мога да го запомня по-добре. Освен това ми е интересно да науча повече за миналото. Мога да изразя себе си с всички неща, които правя тук. И тук има доста дейности и спортове. Училището Джани Родари се отличава по това, че в него се набляга конкретно върху спорта, изкуството и най-вече езиците. Също така се отличава по това, че имаме кухня, в която се готви топла, вкусна и домашна храна. Отличаваме се също, че имаме ясла, детска градина, основно училище и отскоро гимназия, за което съм много щастлив и ще остана. Обичам Джани Родари. То е прекрасно училище.